Това е нещо много интересно. Сега ще пробвам да го хвана от няколко страни. Това е оффроуд каравана. Ето, тук кухнята как изглежда. Ето вратата как изглежда. И сега ще пробвам от другата страна да го хвана. Ето го отпреде. Направено е в военен стил. Много здраво качване. Ето го така отвън. Малко по-наблизичко. Гумите. Ето за зареждане на ток. Всичко е направено доста стабилно. И с защита. Ето за буксуване, допълнителна гума, доста сериозно нещо.